Голяма изненада с назначаването на Любослав Пенев. Стойчо Стоилов разкри, че от доста време преговаряте с него. Така ли е наистина? Да, разбира се, още от преди нова година разговаряме с него. Идеята ни е Любо е работил при нас. Той е доказано име, един от символите на българския футбол. Знаете, последната ни титла е с него. Целта е да се повиши качеството на отбора и личните качества на футболистите. Оказа ли влияние решението на Български футболен съюз в преговорите и къде ще играе Литекс според вас? Еми, както знаете, ние ще обжалваме до край, сега в УЕФА, така че имаме още някакви шансове, надяваме се да по-добро решение и да е... Да. Кога очаквате да има резултат, господин Попов, това обжалване и дали няма да е много късно? Еми, надяваме се да не е късно. Мисля, че сроковете са 2 седмици, нещо от този сорт, така че... Пак искри по уста стадион Георги Аспарухов и градския стадион в Ловеч. Първо Стойчо Стоилов каза за политически натиск. Вчера Левски отвърнаха крадеца, вика дръжте крадеца. Ми не знам, аз виждам само, че се мери с... не се мери с еднакъв аршин. Както видяхте, съдийство и дори решенията на дисциплинарната комисия, ако се вгледате по-сериозно, само в последните, когато излезе това решение за нашето отстраняване, видяхте другите 3 решения, какви бяха. Ползвал са някакъв член 16, в който са наказанията, ако има изключителни или многобройни смекчаващи вината обстоятелства, се налагат наказания, които са под минималните наказания. За Литекс няма такива решения. А вие все пак отчитате и грешката си пред това? Разбира се, колко пъти да го кажем, че просто наистина не знаехме, че е толкова сурово наказанието. Пак ако погледнете, в Европа никъде няма изваждане от групата за първо провинение, което е изваждане на отбора. Нито една държава в Европа няма такова правило. Кога ще спрат тези недомлъвки? На няколко пъти след този скандал чуваме за политически натиск. Кои са тези политически фигури, които оказват натиск от страна на Левски, Литекс да бъде изваден от групата? И смятате ли, че Левски е основната причина вие да не сте в А-група? Нямам представа, но виждате, че просто не е еднакъв аршина, с който се мери. Аз не знам дали е точно от Левски или от хора, които са от Левски или който там и да е собственик, но фактите са това. Значи за Левски се мери по един аршин, пък за Литекс не е същия. Ние, доколкото знаем, собственици на Левски са 3. От вашите думи, от тези на Стойчо Стоилов, обаче вие имате, изглежда, съмнение за това. Не, нямам представа, ви казах. Не съм казал, че имам съмнение, нямам представа. Значи са тези 3-мата тогава. Направи ли всичко възможно, както Борислав Михайлов каза, изпълкома на БФС да остави Литекс в А-група? Не. Ако имаше желание, имаше възможност да го остави. Толкова футболни хора в изпълкома. Това е върховния орган. Да не може да вземе решение, което е според мен, като чета изказванията на доста футболни хора, е добро за българския футбол. Да не може да се вземе едно решение, да се подобри, да се запази нивото на А-група и на национални състезатели и, и така нататък. Как ще приемете една евентуална компенсация със създаването на Супер или Виша лига през лятото? И вярвате ли въобще в тази идея? Аз доколкото чух, това е само една идея. А как ще се ли реализира и дали трябва да им вярваме, не знам. В последно време много не мога да се вярва. Съгласете се, изглежда странно отбора изваден от тази група, но има нов треньор, който е бивш национален селекционер, нови попълнения, отива на силна подготовка в Испания. Защо в крайна сметка? Изглежда така, че се пак отивате в Испания, за да продадете най-добрите си футболисти, използвайки авторитета на Любо Пенев. Това е ваше мнение, но ние гледаме нашия отбор да се развива. И с назначаването на Любо Пенев следваме точно тази тенденция. Отбора да се развива, продължаваме закупата на България, така че не виждам чак толкова странно. Наистина, в момента ситуацията е доста неясна, но с назначаването на Любо Пенев целта ни е да се заздравим и да подобрим качеството на игра. Как, ако не сте в А-група? С такива контроли и с участие в закупата и участие в Б-група. Ако, не дай Боже, остане това и решение. Вариант за сливане с ЦСКА има ли?
Но на този етап какво... Не такава изглежда далечната перспектива. Каква? Евентуално да се убедините с ЦСКА в Б група. Знаете, че отдавна се да, има слухове по този въпрос. В момента нашата, ние гледаме повече близката перспектива и запазването и отбора в А група. И запазването и целостта на отбора. Това не е в момента целта. И доколкото разбрахме с футболистите, била поставена на цяло шампионска титул от Гриша Ганчев вчера. Щом така сте разбрали правилно, сте разбрали.